В момента се включваме на живо от пожара, който е между селата Микрево и Каменица. Виждате пушека, в далечината има хора, които се опитват с палки да го изгасят. Тази част вече е изгоряла. Виждате, засегнати са лозови масиви, сухи треви, гора. Пожарът се разраства с много бързо темпо. В момента изцяло вятър го кара нагоре. По наша непотвърдена информация, полицията ще евакуира жителите на село Кърпелево, а пожарът расте в посока Цапарево нагоре. Виждате облакът от дим. Ситуацията е доста сериозна. В момента има екипи на пожарна безопасност от Сандански, Петрич, Благоевград, Гоце Делчев, горски служители, десетки доброволци. В момента се очаква и екип от военни, който пътува от Благоевград да се включи в гасенето на пожара. Паралелно с това, пожарът в планина Славянка, в близост до селата Петрово и Голешово, също се разраства. Топлото време и силният вятър помагат на пламъците да се разрастват във всички страни. Виждате димът колко е гъст. В момента димът се наблюдава от Кресненското дефиле, Петрич, Сандански и околностите. Очаквайте включване и по-късно.